за науката и за младите хора, които не се страхуват да се нарекат учени. А пък за кича като фактор в ежедневието ни ще ни разкажат Николина Богданова и Янко Велков от Ателие Пластелин. Преди това обаче искам да ви запозная с една техника за балансиране на тялото. Ох, колко ми е необходима в момента, защото толкова много бързам. Та тази техника за активиране на тялото и за активиране на самовъзстановителните потенциали ще ни разкаже един човек. Това е техниката Боуен. Какво представлява тя? Ще ни разкаже Радослав Радулов. Моля, аплодисменти и за него. Аха, Радослав, който започва да разпъва сега неговата масажна маса, защото за да ни разкаже за техниката Боуен, което е нещо много интересно, ще му трябва тя, както и нашата асистентка, млада майка с схванат врат, която ще се даде в... Ето, браво, супер си, страхотен, браво. Добре. Радослав, супер бе, много добро време, супер. Лягай сега Еленка, това на вашето внимание е Еленка. Искам и аз да легна до Еленка. Не, не може да легнеш. Ти се, защо, може да се проснеш на пианото. Ще стигнем и до теб. Ти до Еленка. Радослав, започваме. Имаме много кратко време, наистина. Добре. На мен много ми се иска да кажеш малко повече. Да, ще ги задържа. Те с диоптер ли са? Така, с диоптер ли са? Може ли мене поне да озвучаваме, докато той пипа? Отивам да взема само микрофона. През това време ще помоля. Ще помоля. Благодаря. Да не се разсейвате, да започнете да разказвате какво е това Боуен. Ще разкажеш ли? Отивам да взема микрофона, не се очудвай. Моля още малко. Да. Благодаря. Ето този микрофон, в който ще Еленка моля, ще ни каже как се чувства след това. Ще по време на процедурата, тъй като това е жизнено важно, в смисъл за да бъде... Концентрирайте се, Демек. В случай има наистина много стрес. Да. Боуен терапията, това е австралийска методика. Австралийска методика за самовъзстановяване на тялото. Тя е терапевтична методика, научно обоснована в 21 век, създадена от Том Боуен, австралиец, който всъщност не е биоклиницист, но това не му попречи да открие нещо толкова гениално и уникално. А какъв е бил? Много е любопитно това. Дърводелец е бил, браво! Обикновен човек. Да. Сега, методиката е много проста и елементарна. Тя работи чрез съединителната тъкан в човешкото тяло, която представлява най-голямият орган в човешкото тяло. Добре си, спокойно, всичко е наред. Чакай да я погаря да я успокоя. Е, така, тя представлява 70% от нашата физическа структура, да. И се управлява от емоциите. Добре, да знаеш, че на Еленка емоциите са събрани ето тук в врата днес, който е много схванат, защото тя е млада майка и държи бебето през цялото време на ръце. Няма да се притеснява, спокойно. Може да затвориш и да се отпуснеш в сигурни ръце си. Сега пълна тишина, за да може тя да изпадне в спокойствие, нали така? Това е основната идея на Боуен терапията. Всъщност целта е тялото да изпадне в състояние на парасимпатикова доминанта. Mm-hmm. Това е онова състояние на медитация и релаксация, при което всъщност започва всички самовъзстановителни процеси в тялото. Как го нарече какво? Парасимпатикова доминанта. Mm-hmm. Добре. Значи в нашата вегетативна реста има два такива модела. Симпатикова, което е в състоянието на стрес, както ние в момента. Да, да, да. Нали видя как запалихме тулата просто? И съответно състоянието на сън, медитация, релаксация. Значи, идеята на това нещо е както, нали, за да ремонтираме автомобил, трябва да изключим двигател. Тук е същото нещо. Чрез някои от тези движения всъщност се стремим да изключим мозъка, буквално, и да релаксираме абсолютно съзнанието си. Затова, нали, чершавчето ни помага, тъй като чрез него ние защитаваме средата, физическото тяло на човека. И дори по време на процедура се налага терапевта да излезе от стаята по време на паузата, тъй като за да се случи ефекта в човешкото тяло, физиологичното въздействие, са необходими 90 секунди. Това са, нали, последните открития на съвременните физиолози. 90 секунди за какво точно? За промяна на фасцията, на съединителната тъкан в човешкото тяло. Това е предмет на изследване. Искаш да кажеш, че сега с един допир до някакво конкретно място или точка, точно, ще променим фасцията? Колко бързо разбирам за какво става дума. Поведение. Добре, ще променим нейното поведение. На фасцията. На фасцията. Добре, да видим как става това сега. Това става с няколко много елегантни движения. Да, до тук добре. Които са съчетани с... Знаех си, че ще ме събличи. Какво няма каза да Еленка? Няма да се събличаме. Това е всичко смее спокойно. Се. Много добре. Аз искам тук и аз да пробвам. Има няколко основни точки. Хвани му фасцията, там има много фасция. Така наречените стопери. Това са местата, където се натрупва най-много напрежение в човешкото тяло. Кажем? Съответно в ломбалния дял, поясния дял, изкръста около извивките, най-ниската част, да? И съответно най-спъкналата част, торакалния дял, гръдната клетка. Плешки, с други две думи. Между плешки, аз го, да го преведа на нормален човешки език. На нивото на ъгълът на лопатката, долния ъгъл на лопатката. Добре. В тази част. Движението представя три много прости
Болен, всъщност, това е болен движение, а болен терапията е комбинация от движения, които всъщност свързват тези точки и подобряват енергийните потоци, които се движат в тялото, които също са чисто физиологически потоци на структури, да. Физиологични структури, групи мускули, свързани в съединително тъкани вериги, които участват движение или двигателни модели от нашето ежедневие в, така да се каже, в една синергия. Да направи сега... какво правиш, бе? Добре, той няма да се разсейвам сега. Той прави рейки. Объркал си терапиите. Добре, така. Да покажем сега, ако тя има проблем с врата, защо започваме от там? Защото, така да се каже, от тези две точки активираме вътрешния лекар. От тук включваме компютъра. Значи, от тук има най-много стрес обикновено натрупан в тялото и от тук винаги се започва. Добре, да покажем сега как ще се техниката случи това. Техниката болен, самата техника стои от три много прости движения. Първото движение е поставяне на ръцете много елегантно, отпуснати рамене, отпуснати китки и влизам в контакта с съединителната тъкан на човешкото тяло под нас или на душата. Ние трябва да получим нейното съгласие да извършим болен движението. Сега питаме душата на Еленка, съгласна ли си? Да, отдавна. Какво викаш? Отдавна съм съгласна. Душата е съгласна, давай. Чудесно. Тук все пак, нали, следващата стъпка е да извършим така нареченото дърпане на слак или кожна гънка в момент на издишване. Елена, били вдишала? Издишала спокойно и релаксирано. И в стояние на най-долна точка на издишване правим нашето болен движение с издърпване елегантно на слак и задържане. Така да се каже, много елегантен натиск, pressure и преминаване през коремчето на мускула, при което ние създаваме така нареченото болен движение. Винаги започваме от... Това е като едно приплъзване, доколкото точно разбирам. Така. Да. Винаги би трябвало да започваме от лявата страна, тъй като е по-близката страна до сърцето, но в случая започваме от лявата заради зрителите. Да. Били отново вдишало, издишало спокойно. Сега правим същото от другата страна, доколкото виждам. Хоп, приплъзваме, болен движение. И това е първото движение. Това е покриваме първото. Тялото, излизаме от стаята и оставаме. И я оставяме да си почива. Да. Абе, чакай малко сега. Ти как се чувстваш? Усети ли нещо? Душата на Еленка питам, извинявайте. Ами нямам сериозен натиск върху мен. Всичко е много елегантно и нежно. Ще имаш сериозен натиск. Не, престани, Ачо, го обичаш. Освен това трябва да мине известно време, преди тя да усети какво се е случило с нея. Именно. Да те питам сега, тъй като няма много време наистина. Малко повече за техниката болен. За какви заболявания, за какви проблеми човешки може да бъде полезна тя? Тъй като в 21 век основните заболявания, свързани с стрес, обездвижване и социалния разпад, аз вярвам, че. Ти си спинка, Еленка, спокойно. В този случай съмнявам, че проработи, но... Нищо. Ние сега все пак демонстрираме. Това е телевизия. Тук гледа цялата публика. Здравейте, публиката. Всички са се вторачили. Ачо седи, е хванал рейки дясното рамо на него. Да, и му натиска главата. Моля ви се, не е лесно. Душата на Еленка да си почива, ако обича. И да кажем все пак наистина с какво е полезна тази техника и къде можем да разберем повече за нея. За мен повече може да разберем в интернет. Има доста информация. На моя сайт може да бъде, ще бъде представена в близките 24 часа презентацията, която се случи в сряда в Военно-медицинска академия, за което бих искал да благодаря на Военно-медицинска академия, Национална спортна академия, за възможности, които ни отдадоха. Как реагираха учените, сериозните медици по отношение на тази техника, която се води альтернативно? Определено проявиха интерес. Също ние, ако се отдръпнем от нея... Тя няма толкова тя да се имало... инспирира. Да. Добре. И... На тази лекция може да се види в чисто от клинична гледна точка. Най-новите открития на Джулиан Бейкър, това е директор на Европейския колеж по болен обучение, който ни гостува миналата тази седмица всъщност. Абсолютно физиологичните обосновки, тези неща, за които говорим, фасции, новия подход, новата парадигма към съвременната анатомия, кинезиология и движения. И така, вярвам, че нашите 90 секунди изтякоха. Да, можем и сега? Да продължим към следващите точки, които са. Нямаме време за следващите точки. Трябва направо да натиснеш директно болен Добре. Точката и да кажем как се чувства вдишваш, тя. Не се смейте, няма време. С това няма време. Има време. Приплъзваме. Ето виждам как се случва. Колко такива точки има? Извинявай, ти се концентрираш, нали? С затворени очи. Пълна тишина. Виждаш ли сега какво стана? Тъй като нашите тела така или иначе комуникират по време на това движение. Да. Какво ти каза тялото на Еленка току-що?
че има доста стрес, както и нейното поведение, и това прави точно тази техника холистична. Тя е майка, дори... нали се сещаш? Това не е. Точно заради това трябва да бъде доста по-релаксирана. А, така, добре. А как може, кажи ми колко време продължава самия този така наречен масаж? Така... Може би не е правилно да се нарече масаж, но все пак. Продължава до толкова, доколкото тялото ни отговаря, че то може да понесе повече. Тоест ти влизаш, излизаш и разбираш. Абсолютно. Значи наблюдаваме през цялото време отговора на кожата. Има понякога се наблюдава движение на фасците. Тя буквално почва да се движи, наблюдават се потръпвания. Има промяна във въздуха, тъй като тялото започва една детоксикация, постоянно отпускане. Ние почваме да излишаме всички тези задръжни газове и прочие. Mm-hmm. Усилва се кръвообращението, усеща се раздвижване на топлина по отделни части на тялото. И това е много важно за терапевта да наблюдава и абсолютно да не комуникира с пациента съответно. Еленка, като, лягай си. За да се случат нещата както би трябвало. Просто трябва да наистина релаксация. Аз разбирам, че ние наистина това е една тема, която не можем само в рамките на 5-10 минути да обхванем. Но доколкото разбирам, това е една техника, която работи с така наречените меридиани все пак. Точно, нали? Така. Но легни с единителна тъкан, такава, моля те. Но боравим с единителната тъкан и натискаме ни точки, които съответно трябва да си майстор и да си завършил нещо най-вероятно. Да. Какво? Курсове по болен терапия. Курсове по болен терапия. Именно. Но за всички останали зрители, които могат да се възползват от тази техника и които искат да се възползват от нея, могат да намерят повече информация на сайта rrcarmen.com. Отново го кажи? rrcarmen с кей, както операта carmen.com. Okay. Значи всички, които искате да научите малко повече за това, как може да направите движението си много по-лесно и да се отървете от някакви стари болешки, които смятате, че са нормални, а те не са нормални, да знаете, че това не е нормално, можете да се възползвате от този сайт. Еленка, как се чувстваш, миличка, кажи? Много добре се чувствам, почти заспах. Браво, страхотно. Много е хубаво да заспиваш пред цял бенд и пред цяла публика, нали? И пред цялата. Не, вярно. И пред цялата публика на БНТ. Затова сега ще ви помоля, ти имаш още ли? Последно. Добре, искаш ли да те оставя аз малко и да си прочита следващия анонс и да си покана следващия гост? Вие, ако искате, се натискайте тук. Така да, точките. Защото не е ли добра идея? Не. Добре. Значи много ти благодаря за това, че беше мой гост. Съжалявам, че беше толкова кратко. Аплодисменти за Еленка, която скача, но трябва да бъде спокойна и релаксирана. Аплодисменти за Еленка. Моля публиката. Аплодирайте тази млада майка, която вече е много релаксирана и спокойна и слиза, скачайки от тази маса. Което не беше никак правилно, тъй като... Което не беше правилно, а трябваше да е много по-спокойна, нали така? Добре. Това е един стрес. Взима си чершавчето и си тръгва. Виждаш ли каква организирана майка? Значи ще ти дам много работа с нея, за да я накрая релаксирана. Благодаря ти много. Взимай масата и сте свободни. Благодаря. Сега продължаваме нататък. Ако обичате, да, малко да ми посвирите нещо или едно парче да ми свирите, например. Вие сте. Вече може сега. Екшън! One, ето го. One, two, one, two, two.